Здравейте и добре дошли в каналът ми. В днешното видео ще ви представя моите първи впечатления от някои продукти. Има и другери, има и по-скъпи продукти. Надявам се, че това видео ще ви бъде полезно и ще ви бъде интересно. Ще ви представя някои продукти на NARS, Benefit, Maybelline, от Revlon има доста продукти, които искам да ви представя и се надявам да ви бъде полезно. Добре, първото нещо, което искам да изпробвам е праймерът на Benefit, новият. Ето така изглежда, нямам го, в момента имам само тестер вариант и искам да го изпробвам, защото си спомням преди не можех да се гримирам без да си нанеса преди това Professional, оригиналния, матиращ и прикриващ пори. Този мирише приятно, подобно на Professional. Следващият продукт, който искам да изпробвам е фондютен, отново в тестер вариант. Това е фондютена на NARS и нямам какъв друг начин да го изпробвам, освен така. Не е много покривен, но мисля, че може да се изгражда покритието. Е доста светъл. След това ще нанеса мой коректор, тъй като нямам в момента какъв да изпробвам нов. Но пък имам пудра, която да изпробвам. Това е тази от Bourjois. Казва се просто Loose Powder и цветът е 01 Peach. Вече има изкарано малко отгоре, затова просто ще взема четчицата. В предишното видео я използвах, така че не е съвсем в момента първо впечатление. Вече знам, че тази пудра е една от любимите ми. Страхотна е и за техниката бейкинг. Коректора ми изобщо не се беше събрал в сгъвките. Изглеждаше с airbrush ефект. Фондютена ми и наистина съм много доволна. Bourjois е супер марка. Всеки път го казвам и ще продължавам да го казвам. Следващия продукт, който искам да изпробвам е този, ако не се лъжа, нов молив за вежди на Maybelline. Казва се Brow Satin. От едната страна, моят е в цвят Dark Brown. От едната страна е моливът, който е автоматичен, а от другата страна има гъбка, която не знам дали може да се използва по някакъв начин за вежди, но аз ще използвам само тази част. И въпреки, че молива е малко по-дебел, не е така прецизен като този на Anastasia Beverly Hills, например, все пак черта е доста фина. Супер е! Ще се разрежа с моя стар молив, тъй като пък този единственият му недостатък е, че няма такъв тип четчица. Защото тази гъбка, не знам, никога не съм виждала молив за вежди с такава гъбка. И честно да ви кажа, не знам как работи. Ще си сложа някакви сенки, колкото да имам. Искам да изпробвам този черен молив отново от Maybelline, който доколкото разбрах е нов за българския пазар. Отново автоматичен. Просто черен молив трябваше ми, защото ми предстоят партита, на които трябва да ходя. И е хубаво да имам черен молив. Цената му е 5 лева.
Не е толкова издръжлив, защото вече си слагах от него. През вечерта го нанасях няколко пъти. Веднъж преди да тръгна, веднъж в ресторанта и мисля, че веднъж в дискотеката. Го нанасях, защото се изтрива. Но на мен повечето от моливите ми се изтриват. Моите очи сълзят доста. Така че при вас може и да не е така. Но е много мек и се чертае супер лесно с него. Следващия продукт, който искам да изпробвам, е тази спирала от Revlon. Тази е за обем. Имат още няколко разновидности, но аз имам тази за обем, така че ще я изпробваме. Четката ѝ не е силиконова, съвсем нормална четка е. По принцип съм свикнала с силиконови, но сега ще видим как ще се представи тази. Не е зле. Никак даже. Раздели миглите ми и създаде обем, без да ги изпластява. Не е от тези, които са... Нали знаете как има спирали, които все едно са мокри четките и спиралата е супер течна и хвърчи навсякъде. Тази не е такава и това много ми харесва. Супер доволна съм от спиралата. Любимия ми бронзър. Може би трябваше да помоля да ми отсипят и от новият течен хула бронзър на Benefit. Ще ми е интересно да го пробвам. Руж. Слагам този на Urban Decay, защото е тук до мен. Който е доста розов. Следващите продукти, които са за устни, са само от Revlon. Ще изпробвам този молив, който вече е новият ми любим. Цветът е точно от любимите ми. Много естествен цвят, който изглежда като устните ми. Само че бонусът при тези моливи е, че не трябва да ги острим. И когато съм някъде на пътуване, както знаете, аз пътувам доста често, не ми се налага да нося острилка, защото почти винаги я забравям. И така не мога да използвам любимия си молив за устни. Цветът, който аз използвам, се казва Mauve. Така популярния напоследък цвят. За гланцове имам два варианта, които да изпробвам. Единият е 570 Smoky Topaz и този е 565 Sunstone. Но мисля, че ще изпробвам телесния. Ако ме познавате, знаете, че това са моите цветове за устни. Много е мек. И супер лесен за нанасяне. Цветът е много плътен. Но ми харесва доста. Може би, ако имах още нещо на очите, ще изглежда по-добре. Но и така ми харесва. И това бяха продуктите, които исках да изпробвам и да ви покажа, да ви кажа моите първи впечатления. Надявам се, че видеото по някакъв начин ви е било полезно. Добре, ще си избера 3 любими продукта от използваните днес. Единият със сигурност е пудрата на Bourjois, която определено си заслужава тестването, да го кажем така. Няма да сбъркате, ако си я вземете и наистина е страхотна. Вторият мой любим продукт е молиот за вежди от Maybelline. Определено си заслужава. Като паричка мисля, че беше около 12-15 лева, не мога да бъда сигурна. Въпреки, че в някои дрогерии видях, че го има и на 8 лева, което е още по-страхотна цена. И третия любим продукт, предполагам се досещате, че това е молива от Revlon. Много ми хареса. Особено това, че е автоматичен и е супер издържлив. Забравих да ви кажа. Този молив, когато го получих, още преди да го нанеса на устните си, го нанесох на ръката си и остана така целия ден. Въпреки, че измих ръката си, защото бях нанесла някакви гланцове, които, както знаете, гланц на ръката не е много приятно.
Исках да ги изтрия, обаче молива си стоеше. След това чистих, мих чини, къпах се, молива си стоя до вечерта на ръката ми и бях супер впечатлена. И това са продуктите, тези са ми любимите. Надявам се, че видеото ви е било полезно. Ще се видим съвсем скоро, предстоят още интересни нови видеа. Така че проверявайте каналът ми, както знаете, качвам всеки понеделник и четвъртък. Можете да посетите блога ми за повече информация около продуктите на Revlon, които изпробвахме. И това е за сега. Чао и целувки! Здравейте отново и добре дошли в каналът ми. Преди няколко вечери ходих на моминско парти и реших да ви покажа как се приготвям. Надявам се, че това ще ви бъде интересно и приятно гледане.